27 май 2026 година. За какво става на въпрос? На мен ми писна да ви качвам клипове за рояци. На вас как не ви писна да ги гледате, не знам. Няма кайнаци, няма майнаци, няма Ванков рой на майка му путката, всичкото е бошлав. Всичкото е лъжа. При мамката се казва трива. Номер 1, благодарение на нашите приятели от Казахстан и Узбекистан. Слава вам, пацани! Бог с вами! Щастие и здравия ваш! Той то. Какво да ви кажа? Този капан ми подарък от Пажербей. Защо ми подарък? Това е професионален капан, беше направен специално за него с една оговорка. Да не го бойдисва и да има рекламата на примамката трива. Ама то момчето е джамия. Отказа се и тъй де. Капана остана мой. Ай, със здраве!